Това, което направиха Димитър Благоев, Никола Габровски, Георги Кирков, Янко Сакъзов, днес е живо. Те запалиха делото на чучулигите в Сливен, в Велико Търново, в Габрово, в Казанлък, в Севлиево, в Дряново. И не само. Те поведоха борбата за защита на правата на работниците в България, на правата на наемния труд. Те поведоха борбата за защита на страната от черната сянка на фашизма. И те победиха. Тяхните следовници водиха борбата за изграждането на България. Всички вие тук сте участвали в изграждането на страната ни. Научихме урока, че властта сама за себе си не е достоинство и не може да бъде самоцел или цел за обогатяване на някого. През последните 20 години нашите опоненти направиха всичко възможно да охулят нашия социалистически идеал. Те се поквариха с участниците в антифашистката съпротива. Те унижиха живите строители на модерна социалистическа България, която беше в 30-те най-бързо и най-силно развиващите се страни в света. Победа! Победа!